Българската агенция по безопасност на храните извърши засилени проверки на територията на областите Добрич, Варна и Бургас в 566 обекта за търговия на дребно с храни, сезонни обекти, обекти за кетеринг, заведения за обществено хранене, туристически обекти, предлагащи услугата All Inclusive. Акцент при проверките са коректното етикетиране на храните, информацията, предоставена на мястото на предлагане на предварително неопакованите храни, условията за съхранение на суровини и храни, температурната обработка, хигиената на обектите, личната хигиена и здравословното състояние на заетия персонал. Сред най-често констатираните нарушения са необявени алергени, несъответствие при етикетирането на храните, предлагане на блок маси, липса на индивидуално опаковани лъжички за сладолет и други. При проверките са издадени 47 предписания и един акт за установяване на административно нарушение.